И здравейте хора, както ви казах, ще отварям лакиротовете от снощи. Така, първият лакирот, тралеро, тралала. Ето го втория. Бобрито, бандито, тракторито. Така, на другия етаж. Ето този. Отваряме го. Тралалеро, тралала. Този. Хелоуинския брейнрод год. Добре, това добре. И този. Торцогини, драгон фрутини. Така, нека видим на втория етаж. Третия де. Дали имам? Охо, имам. И да видим последния. Това е предпоследния и последния хора. На 3 отваряме секрета. 1, 2, 3. Това... Добре, ще го приема. И това беше. Давайте лайк, subscribe, коментар. И това беше от мен. Аре.